Ако ви е писнало от числата на френски език, то тогава само белгийския им вариант ще ви хареса. Как образуват белгийците числата от 70 до 99? Доста по-елементарно, по-логично и по-близко до българския. Французите казват за 70 70, което означава буквално 60 плюс 10. Белгийците имат по-прост вариант – 70. Т.е. ако трябва да кажете, че някой е роден през 1978 година, на стандартния френски език ще бъде 1978, докато при белгийците ще бъде просто Il est né en 1978. За 80, за съжаление, белгийците не са измислили по-лесен вариант, затова трябва да свикнете с френското образуване на числото 80, 80, т.е. 4 fois 20, 4 20. За числото 90 обаче, с което всички се забавляват, защото е най-сложно, 90, 4 по 20 плюс 10, белгийците отново са по-логични. Тяхното число е за предпочитане. Те казват 90. Колко е по-лесно да кажете, например, че някой е роден през 1995 година в белгийския вариант. Във френския ще звучи Il est né en 1995, докато в белгийския вариант е просто Il est né en 1995.